Здравейте, аз съм Руми. Аз съм Стойчо Николов от екипа на Arco Real Estate Office Иван Вазов. Температурите навън са извън контрол, но може да се каже, че са също така нажежена и пазара на недвижими имоти в последните седмици. Съгласен ли си с мен? Руми, като говорим за жега, тази седмица се появи една уникална оферта, която не идва всеки ден в нашия офис. Гореща оферта, така ли? Много гореща. Предполагам, тъй като фокус на нашият офис и на екипа ни последно време са къщите и имаме доста къщи, които предлагаме за продажба, предполагам, че ще ни представиш някоя интересна къща. Права ли съм? Да, позна. С колко време разполагам? Знаеш правилата. 25 секунди. Засичам сега. Чудесно! В Горен Лозен се намира изключителна къща, която не е само красива, но и умна. Много от процесите в нея може да управлявате от мобилния си телефон. Тя е луксозно завършена и модерно обзаведена до ключ. РЗП 534 квадратни метра, 3 етажа, 2 просторни дневни, 4 спални, гардеробни, сервизни помещения, фитнес, спа, огромен гараж за 3 автомобила, тераси, но най-вече спиращи дъха гледки към София и планината. Леле, звучи като някакъв имот от филм. Умна и красива къща. Много съм впечатлена. Да питам ли за цената? Ти вече попита. Цената, честно казано, е адекватна за такъв тип имот, имайки предвид, че към двора, който е 1050 квадратни метра, 33% от него е гора. Всъщност цената е точно 1 милион и 100 хиляди евро. Май няма да се места на този етап към Горен Лозен. А ти, Руми, какво си запълнала да представиш? Аз също ще представя къщи, обаче ще са доста по-бюджетни от твоите. Става въпрос за един комплекс от 4 двоетажни къщи в Елин Пелин, който е много близо до София и е вече предпочитано място за живеене на хора, които искат да избягат от лудницата на големия град. Когато си готова, засичам. Старт! Готова ли си? Да. Arco Real Estate предлага за продажба 3 двоетажни къщи в Елин Пелин, част от комплекс от 4 идентични къщи, разположени в парцел от 1600 квадратни метра. Те ще бъдат отделени с ограда, като всяка ще разполага със собствен двор от 350 до 450 квадратни метра. Къщите ще бъдат завършени с Акт 15 до края на 2025 и впечатляват съвременна архитектура и функционално вътрешно разпределение. Общата застроена площ на всяка къща е към 200 квадратни метра, а цените към момента са от 290 хиляди евро до 310 хиляди евро. Който все още не може да си позволи къщата в Горен Лозен, може да пренасочи спестяванията си към Елин Пелин. Или към Симеоново, Волуяк, Горна баня или Банкя. Във всички тези прекрасни места Arco Real Estate Office Иван Вазов предлагаме къщи за продажба, изключителни имоти, така че не се колебайте да се свържете с нас за повече информация. Ние бяхме Стойчо и Руми от Arco Real Estate Office Иван Вазов. До скоро и очаквайте отново блиц представяне на прекрасни предложения от нас другата седмица. До скоро! Чакай, че ми е смешно. Направи каквото искаш. Според мен сега ще стане по-добре. Нека да видим. Както стане, така. Така. Ние сме професионалисти и няма да се излагаме в крайна сметка. Здравейте, аз съм Руми. Аз съм Стойчо Николов. Ние сме от екипа, тук не стана. Добре, почваме от начало. Почваме от начало.